по темата и на чисто политическо ниво. Те започнаха всъщност от вчера с различни фейсбук изявления. Бойко Борисов се изказа. По спомен ще цитирам само обращението и призива към Боби Михайлов: иди си. Кирил Петков обаче тази сутрин на влизане в парламента също е взел отношение по сблъсъците в София с нощи. Нека да го чуем сега. Добро утро. Току-що свършихме заседание на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България и ясно се обявяваме за оставката първо на Боби Михайлов. Този човек трябва да си отива максимално бързо. Но също така искаме оставката и на Калин Стоянов, защото това, което всички видяхме, е недопустимо. Не може хора да бъдат пребивани по заведения. Калин Стоянов трябва да понесе своята отговорност. Нека да дам думата. Казахте ли това на академик Денков? Казахте ли все пак академик Денков? Само да чуете оперативно генерал Атанасов. Сега вижте, цялата българска общественост видя с нощи проявената жестокост от определени служители на Министерството на вътрешните работи, което означава, че от оперативна гледна точка не е била създадена необходимата организация на структурите на МВР за опазването на обществения ред и за това трябва да се носи политическа отговорност. Парламентарната група е единодушна в това отношение. Настояваме пред министър-председателя да бъде поискана оставката на вътрешния министър. Настоявате ли вече настояхте? Говорихте ли с премиера? Вижте, чакайте малко. Академик Денков е ваш премиер. Да? Съответно, предполагам, не си говорите с него през медиите. Обадихте ли се на академик Денков? Казахте ли му той какво ви отговори? Вие чухте ли ме какво каза? Той какво ви отговори? Сега него ще го питате какви ще бъдат следващите стъпки. Това е най-голямото обвинение, че Васил Терзиев не е забранил протестите. Позволете ми да кажа някой до място. Винаги при такива сцени на брутално полицейско насилие ние сме настоявали за ясна отговорност, включително политическа, защото за това се носи политическа отговорност в една страна европейска. Така че нашата позиция в това отношение отговаря на един и същи стандарт, какъвто винаги сме прилагали. От тук нататък академик Денков ще вземе своите решения, ще ги анонсира и своите действия. Що се отнася до кмета? Искам да попитам кога кмета на София при всички протести до сега е поел отговорност за организацията на обществения ред, за да искам отговорност на кмет на 3 дена, който още дори не е назначил екип, с който да го прави това нещо, за тази ситуация, който, при положение, че кмета няма реални правомощия, свързани с ръководството на МВР. Пак ви казвам, всичко това се прави, много добре го знаете, в съгласие, в консултации с МВР. Така че основната отговорност на МВР, нека да не прехвърляме отговорността върху МВР. Виждате ли провокация? Дали има провокация или не, това вече ще бъде въпрос на допълнителен анализ и така нататък. Към момента трябва да е ясно. Подобно поведение на български полицаи е недопустимо. Искам също да кажа, ние стоим зад българските полицаи, когато те си вършат работата. И когато те спазват закона, защото нашето общество разчита на тях да пазят закона, включително да не допускат подобни обстоятелства. Няма кворум за да стартира заседанието в пленарната зала, но пък вече виждате колко много реакции се натрупаха от снощи вечерта насам. Христо Иванов, генерал Атанас Атанасов и Кирил Петков с изявление пред медиите. Новината: иска се оставката от цялата парламентарна група на Продължаваме промяната Демократична България на Калин Стоянов, министърът на МВР. Същевременно Кирил Петков обяви, че отговорността трябва да поеме и Боби Михайлов от БФС. Протеста беше срещу именно Българския футболен съюз вчера. Недопустимо е поведението на българските полицаи, каза Христо Иванов. Не е виновен кмета на София Васил Терзиев, виновен и отговорен е министъра на вътрешните работи, чиято оставка искат от Продължаваме промяната Демократична България като парламентарна група.